Здравейте, пишаги! Аз съм бит пазара. Значи, аз преди един ден купих 20 инча голям монитор и 17 инча голям монитор за компютър и 18 инча голям компютър, голям екран за компютър и таблет. И 19 инча голям инч екран за таблет и компютър. И купих и дори от поръчка 5 компютъра десктоп бяха на каса. За тотално дадох от поръчката 8 лева за тях. И дори купих кабели с 6 USB кабел слота и 5 и 3 мишки. Но сега не ги виждам тези компютри, екрани, десктоп, каси и мишки с USB кабели, защото някой не ги е виждал. И техните проблеми ми се отклоняват. Те са от 17 инча до 20 инча големи екрани. Има и Philips марки, Loss марки има от тях. И Asus ROG марки екрани, монитори. Не ги виждам сега. Те са около 15 космоса магии. Тези компютри, екрани и мишки имат 5 бройки към 5 екрани и монитори и каси и мишки, USB кабели, слоти. Те са около 15 космоса, купени за 8 лева. Но не ги виждам, защото някой друг не се е виждал космоса от 500 години насам, защото имал духов проблем. И аз ще ги видя един ден, тази вечер ще ги видя аз. Тази вечер тези 5 компютъра и 5 екрана ще ги видя с окото ми на марка Loss и други Philips. Айде, чао! Същност не можах да играя Dark Orbit на 3 инча голям екран таблета ми Samsung. Айде, чао, това беше всичко от мен.